групата, която ни гостува най-отдалече. Сдружение Тунджа ще дефинира последни на нашия фестивал. Групата при Народно читалище Кирил и Методий 1896 година се ръководи от господин Стефан Загоров. Съставът на групата е от млади хора, които изпълняват българските традиции, идващи от векове. Пред публиката в Симитли те ще представят обичая сирни заговезни. На този ден цялото семейство се събира около софрата, на която стопанката е сложила характерните за обичая ястия. Халва, яйца, погача, ябълки, орехи, извършва се и обичаят хънкане. Иска се прошка от най-възрастния в семейството и опрощяване на сторените грехове през годината. Целуването на ръка и пожеланието за лека поста. Леки пости! Игрите на старците на този ден символизират началото на пролетното слънчево равнодействие и началото на новата стопанска година. Изкопването на злите духове и болести от всеки дом, пожеланията и нареченията на водача за здраве и берекет през цялата година. Това е групата от село Александрово, община Бабел Баня. И те не са за първа година при нас, нали? Идвам за първи път. Вие не знаете какви големи празници правим. Ами добре, добре сте ни дошли тогава за първи път до Симитлия, древната земя на кукелите. На кого да дам микрофон? Заповядайте. А вие вече имате. Добре дошли. Честита нова година! Бъдете жар, живи и здрави и благословени! Носим видни, скромни подаръци от долината на розите. Носят ви подаръци! Вили, Доника! Стопанинът отново ще събере своето семейство на софрата. Стопанката ще прегради стамян да прочисти къщата за здраве, за благословение. Ще вържат на червен конец халвата да хамкат децата, та да видим кое дете ще е най-здраво през годината. Ще си вземат прошка за греховете през годината, защото прошка се иска, прошка се дава. Ще позвонят дявола, който се е навъртял около къщата. Хайде, старци, влизайте!
Степанино. Нашите ставци са дошли злото да прогонят. Добро да отворят! Колкото е пясъкът в река Струма, толкова зърно камбарите! Колкото са звезди по небето, толкова деца се родят в община Симитли! И колкото е водата в морето, толкова вино и ракия се изпи на празника! Е, Стопайно, до една пак ще дойде, пак да не те срещнеш. На здраве на всички и да сте живи и здрави за много години! Ей, старци, нека да изгоним злото от тази къща! Да сме здрави, да сме силни!
ако има още участници, не дойдат да направим едно огромно българско хоро, за да има България и да сме живи и здрави до година, до Амина.